границата между мъжете и жените на Даспалското хоро. Искам да поканя всички на нашия юбилеен концерт 10 години Клуб Тракия, който ще се състои на 28 октомври в колеж Бирбьов от 18:30 часа. Това е един доста мащабен проект, който започнахме преди една година. В него ще вземат участие над 100 изпълнители, танцори, певци, музиканти. Ще имаме гости от Чикаго, Бостън, Торонто, един духов оркестър, който е изцяло от девойки, които свирят балканска музика. И ще има и други изненади, които не искам да ги казвам. Концертът ще бъде под наслов "Да съхраним традициите". Отправям призив към всички млади хора, които са родени тук и които са дошли като малки, да дойдат да се запознаят с част от нашите традиции и обичаи. Заповядайте, 28 октомври, колеж Бирбьов, 18:30 часа. Очакваме ви! Здравейте! Аз съм Роси. За мен танцът е начин на живот. Това е една симбиоза между тяло, сърце и душа. И винаги, когато танцувам, забравям за всичко. Много ми е приятно, че съм тук и че мога да ви поканя на нашия юбилеен концерт-спектакъл. Ще бъде едно незабравимо преживяване. Заповядайте и да се забавляваме заедно. До скоро! Ça fait 6 ans que mon amie Nina m'a parlé de Trakia et dès le premier cours, je suis tombée amoureuse avec le folklore bulgare. C'est tellement riche en mélodies, en choraux, en couleurs. C'est vraiment fantastique. Je suis très heureuse de faire partie de cette troupe, même si je ne suis pas bulgare. Les gens sont tellement chaleureux, ils m'ont vraiment accueillie. J'ai fait beaucoup d'amis et Tsonko, là, il est un superbe prof, un très fort chorégraphe. Il a vraiment un talent pour passer son passion à ses élèves. Donc, je suis très excitée. On fait beaucoup de travail ici. On prépare un très beau spectacle pour vous. Donc, au plaisir de vous voir le 28 octobre au collège Brébeuf. Donc, faites vite acheter votre billet. Здравейте на всички! Аз съм Петя и съм част от Клуб Тракия от приблизително една година, но танцувам от много години преди това. Много се радвам, че ще бъда част от 10-годишния юбилей на групата и това е толкова зареждащо. Българските народни танци са едно от най-хубавите неща, които ние притежаваме и аз се гордея, че съм българка. Затова в момента се подготвяме и се трудиме много, така че аз най-учтиво ви моля и с най-голямо сърце заповядайте, за да се порадвате на всичко, което сме ви приготвили. Ще бъде страхотно! Здравейте, Калина съм. Аз почнах да танцувам преди около 10 месеца в Клуб Тракия
И от няколко месеца почваме да правим репетициите за юбилея и те са много сериозни. И много се радвам, че участвам в такова прекрасно представление и ви каня и вие да идвате да го видите. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.